стана ясно, че балотаж в Кърджали няма да има. ДПС спечели кметския стол с 53% за Хасан Азис, следвана от ГЕРБ и Никола Чанев с близо 30%, а БСП се нарежда на трето място с 9%. Най-висока отново е избирателната активност в районите, където живеят мюсюлмани, определящи себе си като етнически турци. Най-ниска е тя в град Кърджали. За пореден път ДПС спечели изборите с манипулиран и контролиран селски вод, както и благодарение на изселниците. Защото в последната седмица и в деня на вота в региона се наблюдаваше засилено присъствие на автомобили с турска регистрация. Някои от изселниците не бяха допуснати да гласуват заради принципа на уседналост, но повечето дадоха своята подкрепа за ДПС безпроблемно, тъй като ги има в избирателните списъци. Проблем, за който телевизия СКАТ сигнализира от години, но който до момента не е решен. Многократно в новините сме ви показвали огромните опашки от изселници пред паспортните служби, където се вадят български документи за самоличност с фиктивни адреси. Така двойните ни граждани попадат в избирателните списъци, гласуват и определят съдбата на кърджалийци от 16 години насам.